Всички, аз съм Royal Clash RPG и днес ще играя на Clash Royale, както, нали, затова ми е YouTube канала. Първо да ви покажа на четвърта арена съм. Това ми е името, моли да бъде. Клана ми е синята лавина. На един приятел е. Аз съм Коливер в нея. Да, аз съм Коливер в нея. Това ми е дека. Хограйдер. Валкирия. Миньони. Гоблин Барел. Това Фаербал. Скелетон Арми. Джен Скелетон. Уич. Смятам да изиграя на игра да ви покажа. Може да има чест опенинг наскоро. Окей. Първо ще изчакам да зареди малко. Нещо сложени миньони. Така, малко съм храна, за което моля да ме извините. Тук трябваше да сложа. Нищо ще ми вземе колата. О, крап, това ще ми я вземе. Не бе, ще му я взема. Но просто аз не си гледам какво става. Някакво супер... Да. Супер лесно спечелих, както виждате. Жисъл, лесни са ми. Аз нарочно спаднах, за да ги тролвам. В смисъл, нямам по-силни карти с пета арена. Или може и да има. Добре, къде да знам също. Искам да съм нещо. Да, няма това. Само зад и второто. Окей, ще направя още една-две игри, дано да не фейлна, защото късмета не е на моя страна днес. Ще сложа уичи, миньони, както преди малко. Това е доста силна комбо, после скелетон арми. Мисля, не е кой знае какво, ама пак не е слабо. Видях това няколко лесно безчупих. Го взех. Не, това не ми трябва. Аз не забелязвам, че те тук ми чупат. Сега Хограйдера, тук ще сложа. Той е таки бърз. Кой не знае това. Представлявайте. Купи само кули. Нещо заби. Фак, метнах фаербал. Принцип не ми забива така. Както виждате, тази игра загубих. Има и по-силни от мен. Хограйдера го спама, защото в стато да не пусне нещо. Да не пускаш нещо. Малка армия от идиотчета, които се жертват за родината. Да, тази игра ми я взеха, както виждате. Да, беше добра игра, good game.
път загубих, но имах някакъв шанс. Барбериан хът. Малко се колебая. Не, ще си остане за сега така. Окей. Така. Не знам запада не го сложа. О, yes. Тая игра ще се спечели. Няма как да не се спечели. И тук скелетна армия, ако ще мога да я сложа, ще е идеално. Ще спечеля тази игра. Мога да имам шанс. Тя малките му се нахвърлят на пеката. Фак. Провали ми комбото. Нищо, като сложа Хог Райдер, вече играта ми е в кърпа вързана. Както се вика. Аре, Хог Райдер. Тичай колкото се може по-бързо. И тук Гоблин Барела. Тая игра я взимам аз. Вече няма кого ми направи тоя. Би ми личко. Аз пак те бих. Какво да вземе една кола ево? Та ще взема начало. Окей. Тук. Днеска не съм локи. Точно 400. Ево. Ще ги махнете силвър честове и следващия път ще се събера малко голден честове. Ще изчакам. Не. Ще вземам някакво фри честа, краун чест, ще отключа, нали, за чест опенинга. И ще взема някакъв чест. Идеално. Обаче, ако взема 10, ще е идеално вече. Ще е перфектно. Няма да е идеално, ще е перфектно. Така пуска миньони и скелети. Аре, вече. Да. Фак. Поне не ми оцели армията. Защото... фак. То пак ми провали всичко. Тая игра може и да не я взема. Не се знае. Няма какво да сложа. Ще почакам малко. Ако тая игра я спечеля, ще съм луки. Просто това ще е лук. Това ще е чист късмет. О боже, къде ви наврехте скелети? Това е ясно. Гоблин Барел. Валкирия. Валкирия тай сега ще ви направи на нищо. Ще го оставих този Хог Райдер тук, бе. Просто ли съм, бе? Поне е бърз. Ще тича, може да им отнеме внимание. Не, няма нищо да направи. Тъпак. В смисъл, много е силен Хог Райдер, ама... Нямам легендарки. Смисъл... Затова съм тъжен. Нямам легендарки. Смисъл... Легендарките са най-хубавото нещо в тази игра. Да, това е... Ще го убият, толкова друго да. И тук ще пусна една Валкирия. Да, тази игра пак ще я загубам. Да, още рекордвам. Още снимам. Това бе. Не знам. Може това да пипа, аре, още една игра за вас. Защото
Тъжно е така. 2 загуби и 1 победа. Колко ли там? Никой не знае. Всъщност, вече не. Тук няма съмнение. Да сме по 2. Така, ще пак не знам какво искам карти да. Това ще е разумно. Так много хубаво райдер. Това ще е най-разумно да направя. И да пазя парите за Ховрейдера. Ховрейдеревич. Миньони, ако мога да сложа. Е, тук ще... Такова един фаербал ще събирам. А Ховрейдера вече стигна, бе. Това. Но обаче то ме проби супер бързо, което ме притеснява. Макар че... Да, ще го взема. Може и да го взема, да. Имам шанс, ако сложа Giant Skeleton. Ма не. Giant Skeleton. Мале, маче си умник, бе. Ма точно в правилната посока тръгна, бре. Нямаше накъде друга да тръгнеш и затова тръгна натам, нали? Окей, не знае къде се намира. Загубихме и тази игра. Хора... Дали някой ще ми е дал карти? Или няма никой онлайн в тъпия клан? Извинете, не съм свикнал много. Доритно ли са? Не, значи да продължам с още. Ще се това ще бъде за това видео. Не ви е харесало. Fuck. Да. Майлът. Коли защо? Мога да го скрипша. Между другото може да влезете клан. Клан е само за барки от... Няма да пиша от Левски, защото не съм много по отборите. Ще го направя за Invite Only. Open. Ще го направим. Ще България. Можете да влезете в този клан. Аз съм колидер. Show your window. Which? Я да си видя моя си профил, кой ми е любимия. Че, проновя. Ох, той играе, хора. Ох, боже. Горкия.
Горкия загуби. А не. Добре хора, това ще бъде от мен за това видео. Дано ви е харесало. Ако е така, можете да лайкнете това видео, да го споделите и чао!